И здравейте хора, аз съм Християн Тамахкяров и днес ще играя на Грани. Ще се опитам на екстрим да я мина. Да започваме. Хайде да ставаме. Така. Ще рискувам. Бързо. Майко мила. Бързо, там трябва да ида. Тук е бензина, добре. Така. Какво ще направя? Сега ще обмисля и ще се върна. Добре хора, тук обмисля какво да правя сега. Ще ги бутна те така. И ще отида да отвънка с бензина да извикам бабата. Така. Тя сега ще отида там. Защо ще е тука? Сега пак ще го направя наново. Пак. Добре. Мисля, че вече трябвало да се е махнала. Добре, yes. Тя са... Успях. Уепънки. Тук. Това е много добър спаун. Още един път. Така. Бързо, бързо, бързо. Сега имам велик план. Сега ще видите плана. Нали сега... Така... Мисля сега да оставя този ключ. Ето тук. И да взема тези клещите или как се водят. Да знам. Ще го рискувам. Добре. Добре. Сега да извикам тук. Ох, добре. Така. Тук май нямам предмет. Затова ще взема уепънки. Бързо. Така. Сега чакам да дойде. Ето тя идва. Готово. Бързо. Така. Сега. Ще отида. Ето тук. И това ще го направя. Тук е книгата, добре. Тук. Батериите. Това обаче са батериите за храна, за вратата. Добре. Да дойди. Бързо.
Бързо. Бързо! Yes! Тук ще вляза. Перфектно. Бързо. Така. Успявам. Върша доста неща. Така. Бързо още един път. Така. Успявам. Доста неща свърших. Така. Очакваме. Бързо. Сега този път ще се възползвам да проверя в кухнята какво има. Не, всъщност първо е тук. Прехалски. То за отвънка. Ще го метна. Ей там. Ням. Добре. Нищо нямаше. Така. Ще направя също, само че този път ще се опитам повече неща да проверя в кухнята. Така. Супер. До сега още не съм умряла, а пък съм на екстрим. Мисля, че съм доста добре. Обаче после има още по-трудното. Паяка. Така. Така, очакваме и тя ще дойде точно сега. Сега отиваме направо към кухнята. Бързо! Аха. Част от пушката. Ще го взема сега този ключ. И ще се възползвам тук да го отворя. Вече не ми трябва. Ще очаквам да дойде. Така. Бързо. Добре. Сега ще се възползвам да се върна отгоре и да си взема оръжието. Това ще направя сега. Така. Успявам. Бам. Мисля, че този път ще избягам чрез вратата. Бързо! Сега трябва да съм много, ама много бърз. Така. Успях. Добре. Сега като застрелям, ще да бутна това и да взема отверката. Така.
Очаквам я. Така. Бързо! Така. Супер! Майко! Добре, добре. Така. Бързо! Сега ще се възползвам да взема отверката. Така. Добре. Майко мила, какво видео? Добре, сега ще изчакам. Добре, тя дойде. Сега отивам да взема тази велика отверка. Сега какво да правя? Ще... Бързо! Бързо! Ох, добре. Ще оставя тук. Сега. Нека да отиди. Чак, само да чуя звука. Ще се върна пак. Така. Бързо. Добре. Така. Супер. Супер. Сега какво ще правя, като може би ще се кача на горния етаж и ще потърся някакви неща. Така. Чакаме. Бързо. Така. Айде. Хох. Там имаше това engine парта, това за колата, на мен ми трябва за вратата. Сега ще се възползвам с това, за да си взема оръжието и да сляза отдолу при това, при... Не при пайка, при она врана ли какво е? Така... Започвам... Така... Тука... Бързо! Хайде! Така, чакаме я. Ето я. Бързо, бързо! Така... Трябва само да го взема. То
ето тук. Това е тук. Ще дойда ето. Ще се кача тука. И ще изчакам тук. Бързо! Бързо! Не чувам. Бързо! Бързо! Добре. Тука. Скрих се. Бързо. Ще го метна пак. Бързо. Така. Чука. Добре. Ще изчакам тук да дойде бабата още един път, за да я застрелям. Ето я. Бързо тук идвам. Добре. Поне до тук стигнах. Поне до тук успях да стигна. Добре, хора. Сега лошото е, че не знам къде е Грани. И ще се върна, когато чуя, че издава някакъв звук. Добре, хора, най-накрая пак отново стигнах до тук. Сега ще направя така. Бързо. Ще дойда ето тук и ще пусна чука. Така. Бързо. Успях. Супер. Супер. Така. Бързо. Ще отида и на горния етаж. Бързо. И ще се скрия ето тук за малко. Така, ще поизчакам малко. Добре, хора, намерих каркия, което ще ми е доста полезно. Така. Бързо. Сега ще ида да потърся какво има в колата.
динята. Ами... Добре. Сега. Бързо да пуснам тук ключа. Взимам динята и отивам да я срежа. Обаче после трябва да се върна да взема падокия. Аз пък падокия, падокода исках да кажа. Така... Бързо, бързо. Трябва да ида. Това ми е много полезно. Това ми е за колата. И какво ще го правя? Добре. Ще се опитам. Сега. Тук да го сложа. Бързо. Така. Сега ще отида да се върна да взема падокода. Тук ми е и оръжието. Бързо. Се изчакам да дойде. Хора, бабата ме уби. Сега това е втория ден. Ще изчакам да мине и като чуя някакъв звук, ще се върна при вас. Добре, хора. Ще се опитам да бъгна грани. Бързо. Ще се опитвам. Бързо, айде! Айде, давай! Стана. Добре. О, добре. Успях. Сега мога да си върша на спокойствие. Хубавото е, че сега знам си къде са частите на пушката. И ще наредя. Едната част е готова. Сега ще се върна след като събера и другите две. Добре, хора. Поне направих сега поне имам пушката. Сега знам какво да правя. Тук имам патрони. Тук нищо. Сега тук ще взема отвер. Ето е отверката. И ще отида да проверя какво има
Да, какво има тук отдолу, където е... Сега ще ви го покажа. Така. Ето сега. Точно тук. Падокия. Това означава само едно. Остава ми само Мастер Кия. Остава ми Мастер Кия. И ме няма от тази къща. Ама... къде може да е? Сигурно е... Сигурно долу при парка. Тук ще... Трябва ми... Имам... Може и да е в това... При къщичката. Добре. Сега... Ще взема... уния семената за птицата. И ще ги откарам. Добре. После и с чука имам да проверявам на много места. И тук мога да проверя с чука. Бързо. Така. Айде. Ще отида там да го сложа. Ще успея ли? Ще успея ли? Трябва да я мина. Трябва. О, майко мила. Хайде. Още едно. Къде... Сега трябва да намеря къде го оставих този чук. Ами... Горе, да, горе, защото заради дъските. А вътре... А вътре какво има? Няма го. Трябва ми... Така. Отивам. И този принцип трябваше да махам, но добре. Месото. За месото ми трябва... Това месо е за горния парк. Не. Поне там ще да му го метна. Сега ще да проверя тук дали има нещо. Където отворих, няма нищо. Това е за колата. Дай поне него да сложа и ще се върна да взема книгата. Добре, сложих книгата. Добре, хора, сложих книгата и сега ще се опитам да намеря там да направя някакви неща за колата като цяло. Къде ги бях оставил тея?
Майко мила. Сега има най-лошата част. Айде там сега да го изплюя този ключ. И да слизам при паяка. Майко мила. Айде, плюй го. Айде бе, плюй го. Най-накрая. Добре. Така. Но преди да отида... какво? Сега... само ще отида да си взема отверката. Надявам се да е там, където си мисля, че е. Така, отверката мисля, че последно оставих тук, да. Добре. Така. И сега... просто слизам при паяка. Няма какво повече тук да направя. Опитал се да направя всичко, но... тук няма нищо. Добре. Първо преди да отида, да си го бутна така. И сега. Сега трябва много да внимавам. Бързо! Тук помня, че е двойката. Сейфки. Добре, тук е ключа за сейфа. Майко, това е тук. Не. Хора, ще се върна след като това малко се поуспокои. Добре, хора. Тук. Мастер Ки! Добре. Добре. Намерих всичко. Намерих всичко, което ми трябва за вратата. Сега трябва само да го пренеса. Колко да е трудно, много сигурно. Сега ще измисля някакъв начин, хора. Хора, някак си влезнах. Не знам как, но влезнах някак си. Това означава ли, че... сега това е много велик момент за канала. Отворих я! На екстрим минах. Не. Майко мила, минах грайн на екстрим. Майко мила. Не. И хора, това беше от видеото, а от мен е чао.